Добро утро, хора! Часът е 9:13. Аз имам 17 минути да се изкъпа с косата, да се изсушам и да нахраня малката с закуска. Не знам дали нещо интересно ще правя днеска, но ще сме си по вкъщи. После след обяд малко ще излезем, защото като съм си мила косата, сутрин не излизам. И ще ви показвам. И време за закуската. Това между другото са бисквити без захар с мляко. Така, сега часът е 10:05. Аз ще си пия витамините. Значи всеки ден пия витамин D3, магнези и желязо, защото хемоглобина ми е много зле. И сега следва да оправя спалнята и хола, за да може да слагам след това малката да спи. Сега ще ви покажа за какво и да рея. Ето така да видите, пране има тук, което трябва да го прибера, да оправя леглото. Тая цялата бъркотия тук също да я оправя, да пусна прахосмокачка, както знаете всеки ден, и да оправя и на малката леглото. Сега, докато малката спи, ще й приготвя ядене за нея и ядене за нас. Тук съм сложила булгур, а за нея го измивам малко все пак. Не знам дали така се прави, но за нея, когато слагам, го измивам. До зеленчуци ще добавя прас повече, чушка морков,
Ще добавя малко спанак и заешко месо. Почвам яденето за нас. Тук съм си измила гъби. Имам тази наденица в хладилника. Зеленчуците, каквото пак имам в хладилника. Празно ще сложа и лук и тиква. Ще видите кадрите как ги режа, как ги овкусявам. Ще гледам, между другото, от първото ми видео. Съзнах една грешка, че твърде много съм сложила кадри как режа нещата. Може би само ще показвам по едно. Примерно първата гъба как я режа и това ще е кадъра. И време за кафе, часът е 12:30, детето спи, сложила съм за нея ядене, за нас ядене и сега е времето за мен. Ето аз си сипах да ям, не ми се смейте на малката порция, просто не ми се яде много, но яденето стана супер, даже можеше да сложа малко повече доматен сок, за да има повече сол. Го и на малката яденето, после леко ще го пасирам. То стана 100 часа, но малко да се приведа във вид косата, нямам да имам време да я направя. Ще храня малката и ще излизаме. Ще я среша и ще я издухам с това, каквото стане. Не ми се занимава сега с косата. И може би ще сложа само спирала и веждите. Ами, това е за 3 минути толкова. Не съм снимала, но ние бяхме горе до час и половина навънка. Сега задуха много гаден вятър и се прибираме. Детето сега заспа. Аз имам около 40 минути да си запиша едни неща. Между другото, искам да издам два продукта. Единия на 100% ще го издам. Другия съм малко така. Сега няма да ви издавам какво е. Също така исках да ви кажа, че скоро ще направя видео за кухнята ми, която струваше 2000... Не, вие не сте готови. Бутам всичко. Вие не сте готови за цената, която ще ви кажа колко ми струваше кухнята. 2980 лева. Тази кухня е 1,80 на 3,35. Очаквайте го много скоро това видео. Ще бъде много интересно. Тъй като вече в завършен вариант, ще ви показвам снимки, ще ви обяснявам, ще ви покажа дори касовата бележка и ще ви кажа как, ако вие искате да си направите такава кухня за толкова пари, как да го направите. Тук искам да вметна, че аз и във видеото ще го кажа,
Искам да вметна, че не съм против майсторите, просто който няма възможност, защото кухнята е правена по време преди да родя. И просто беше неизбежно да чакаме майстори. Нямахме толкова бюджет, защото знаете, трябваше да се купуват и детски неща. Искам да кажа, че не съм против майсторите на кухни. Който може да си позволи, нека го направи. По-лесно е, казвам ви го, по-лесно е да ви го направи майстор, защото мъжа ми е сглобявал кухнята. Не сме професионалисти, аз колкото можех му помагах там, забивах и ни пирончета на криво, както и да е. Бутам неща. И да, това исках да вметна. Абонирайте се, не знам къде са тия камбанки и работи, просто се абонирайте, защото следват много интересни неща. И аз докато преспа малката, мъжът ми е направил салатка и ни е сипал по едно питие. На здраве! Последно сте видяли кадри как си даваме на здраве с мъжа ми и той приготвил салата. Сега не искам да си мислите, че сме някакви битови алкохолици. От време на време обичаме така по-мъничко. Аз пие толкова уиски, той пие един пръст ракийка и това е. Честно казано, това нещо в интернет, може би, не знам как ще се възприема, ще го сложа във влога. Смисъл такъв, защото аз харесвам и искам всичко да е така както е. Да, няма как да покажа всичко, не си показвам и детето и може би няма да го покажа на този етап. Пожелавам ви лека нощ. Влога ще го приключа утре, защото моята приятелка пратила на малката подарък. Утре ще ви го покажа, защото получих съобщение от Спиди, че ще дойде утре. То ми е до адрес, не го изпратила. Снежи. Хора, подаръка дойде, сега ще го разопаковам. Това са прибори за хранене за малката. Ето ги, трябва да ги разопаковам, защото много са сладички. Ето ги, те са виличка и лъжичка, много са сладки. Леле, благодаря на моята приятелка, че така тя на малка да ги подари, но аз се вълнувам все едно са за мен. Много са сладки, просто уникални са. После задължително ще пробвам, когато яде обяд с тях.